Как се казва дядо ти? Да сядам. Айде отурдum. Нуриан. Как се казва дядо ти? Нуриан. Баба ти? Бембе. Що се лигавиш? Вуйчо ти, как се казва вуйчо ти? Фали. Баща ти? Мемет. Майка ти? Рижан. Как? Не чух. Майка ти? Нуржан. Нуржан. Откъде си? Ямбул. Ямбул, деди кя? Ямбул. Разбрах. Искаш ли да ходиш на детска градина? Не. Защо? Оле. Защо Еле? Памира? Искаш ли да те запиша на детска градина? Защо? Да те оставя там да спинкаш, да играеш. Hayır, Dari nerede? Дари в детската градина. Miço. Мичо и той. Babası işe mi gitti? Може. Moji mi? Да. Neden Moji? Neden Moji'ye gittilermiş ola babası? Bana kırmızı başlıklı kız anlatır mısın aşkım? Hayır. Kedi keçi yavrusu? Hayır. Bana telefonda soracağım. Hayır. Hayır ama. Hep yapardık. İyi tamam. Hayır. Dur. Dur sündüreyim. Dur.